командировка в чужбина. По този въпрос аз искам да осведомя колегите, че някои от тези студенти са по няколко пъти изпратени и в същото време тези колеги са с по 10 двойки в факултета. Така че целесъобразността на извършените действия от управителния съвет и в частност от господин Сапунаров за мен не подлежи на коментар. Знам, че всеки може да извади една хартийка и да оправдае разход. Но в случая ние говорим за изразходване по целесъобразност на членския внос на цялата маса. В този смисъл аз категорично не приемам частта за извършената дейност, която отчети административно господин Сапунаров. Също така мога да направя това и по отношение на доста от разходите в финансовата част. Но аз ще се спра на това, което е от компетентност на Централната комисия по качество, на която съм председател. Първо, Централната комисия по качество 3 пъти организира национални срещи. От РФК София само веднъж дойдоха 2 представители. На всички останали срещи колегите не благоволиха да се появят. През това време обаче всички останали РФК-та изградиха регистри с хората и предоставиха информация за проведените обучения, както и за необходимите акредитационни точки. Нещо, което до момента за РФК София не съществува. Второто нещо, което искам да се спра също така, днес с изненада научих, че 76 000 лева са похарчени за едното единствено обучение, което РФК София организира за своите членове. За информация на колегите, във всички останали РФК-та от обученията са печели, а не се изразходват средства, тъй като там обикновено колегите се плащат това обучение. И третото нещо, на което искам да обърна внимание, в разрез с устава на ПФС като организация, единствено РФК София за продължаващото обучение абсолютно незаконно и нелегитимно събира по-високи средства от своите членове. И за мен това е една от причините хората от РФК София да не желаят да участват в продължаващите обучения. Във всички останали РФК-та се спазва решението на централните органи на управителния съвет, а именно по 1 лев за акредитационна точка. Така че това са най-общо моите критични бележки. Но искам да кажа и още едно нещо, надявам се в рамките на 3 думи. През всичките тези години, за мен лично, като член на централното ръководство, бих казала, и същевременно, и като член на РФК София, беше непонятно защо РФК София не сътрудничи с останалите си колеги. Напротив, целенасочено господин Сапунаров, и тук абсолютно категорично и лично поемам отговорността за това, което говоря, целенасочено господин Сапунаров имаше деструктивно и негативно отношение към каквито и да е мерки, които проведе централното ръководство, каквито и да бяха те. Той не подкрепяше, не участваше, не информираше и не желаеше да го направи, каквато и съсловна дейност да се опитваше централното ръководство да организира. И в този смисъл считам, че лично той като председател на управителния съвет на РФК София е неуспешен председател. Благодаря за вниманието.